днеска е петък и аз мисля да направя един уикенд влог. Значи повечето от вас, които следят канала, трябва да са запознати с това, че се занимавам в момента с 200 неща извън работа. Отворихме си клуб, както би трябвало да знаете. Така че съм супер зает и нямам време дори да влогвам, което е много странно, но все пак се случва. Днеска е петък, както казах. Събота, неделя идват. Гений, титан на мисълта. Утре... Абе, днеска, утре и други ден ще има един уикенд влог, който ще включва днешния петъчен ден след работа, утрешния работен ден, съботен, който ще е в конзолата, и неделя ще скокна до Боровец за половин ден да покарам малко борд. Така че stay tuned. Абе, останете на линия. Малко е тъмно, пичове. Направихме едно сепарере тук до Xbox-а. Защото, сега няма да го видите, но горе имаме, ето тук горе, имаме петна по тавана. Махнахме тук PlayStation-ите и телевизорите, тук Xbox и телевизора, за да не вземе да падне тавана и да отиде техниката. Да, вижда се, ето го. Кофти работа. Цялото тече. Тук не пречи на хората да цъкат FIFA. Тук е едно сепаре, на което седат два PlayStation-а. Качваме нагоре. О, естествено, FIFA и VRC. Значи нашата гейм вечер продължава. Ще се видиме направо. Няма да се видим никога повече. Утре. О, момчета и момичета и скъпи пичове, вие дете следите моя влог. Как сте? Добро... Добро утро! Значи, средата на януари сме почти и е 10 или 15 градуса сигурно. Ебати и тежката зима. Слънце на всеки ден. Да. И София е празна на копене. Ето, пичове, това е, за което говорех. Как ни тече шибания таван? Скидите за какво нещо става въпрос. Локва, брат. Локва. Ето и тука. Добре, че не се е препълнила кофта. Напълнила се е тъмън догоре. Айде, че ще трябва да чистим. Ето. Сега ще попиеме. Ето къде капе. Отвратителна работа, какво ви кажа. Няма такава трагедия. Оп. Пичове. Две каси бири. Загорка и Туборг. Изпращани залеза. Може да имаме теч. Обаче, това няма да ни спре да си направим ивента в клуба. Имаме 40 бири, кой превари, той ще натовари. Сме днеска в 5:30, вече е към 7:30, не? 8. Вече е към 7:30, 8.
преди Боровец сме. Боровете и ските са на линия. Са остава снега горе да е готин. Ето го. Вижда се Поп Ангелов. И Ястребец. И както и казах, това ще е един уикенд влог. Така че следва частта с борда и планината и свободата. Дами и господа, започва зверското пускане. Първата почивка от няколко месеца насам. Много съм доволен. Ето там горе можете да видите, това там е таксито към свободата. Ай бат, приличам на професор инспектор гаджет бат с тази коса. Какво става, изроди? Чай, че не знам какво се чува и какво не се чува. Така. Вече сме на шибания лифт. Отиваме да почиткаме малко. Така че от тук нататък май ще следят кадри само с GoPro-то. Няма да говоря много, за да не си отнемам карането. Донесих си и дрона, обаче... Обаче няма, не съм си го взел в мене, защото пак няма си отнемам карането. Пичове, бехме на Маркуджиците. Оп, е там. Обаче се оказа, че не работи лифта на Маркуджиците, а работи само влека. И това нещо ми предсака. Трябваше да се качваме с паничка ли, котва ли, как му се вика. Ужас! Ама успяхме, не? Сега се отиваме към нашия си Ястребец. Да не се пребия само докато говоря. Всъщност тъжната новина е, че си забравих кабела за дрона към този телефон, тъй като телефона е с USB-C, а не с mini USB, и нямам кадри от дрона. Нищо, next time. Ще си го сложа като обица на ухото, сега ще си взема другия кабел. Десета си го носи. Много готин ден. А все още деца вика няма и 3 часа. Така че половината ден още не е минал. Започна перфектно. Боровец. Сега ще е малко да си легна, че ми се спи много. Защо трябва да се надиквам с радиото, не знам. Сега ще е си легна, че ми се спи много. И след това продължава неделята. Неделя, между другото, никога не съм го харесал като ден, защото е някакъв никъв. Утре е понеделник, нито мога да правиш нещо много яко, нито да седиш вечерта до късно. Какво се прави? И така. Между другото,
доста е вероятно това да е и края на влога, така че не забравяйте да се абонирате, не забравяйте да лайквате. За рубриката, която вече имам някакво въпроса, бюро за тъпи въпроси, задайте и тъпи въпроси долу в коментарите. И какво още исках да ви кажа? Натискайте камбанката. Защото когато натиснете камбанката, след като сте се абонирали естествено, тогава ще ви излизат нотификейшени за новите видеа. Не, че няма да ги видите иначе, да, но с камбанката е по-готино. И знаете, цъкайте тази камбанка, защото това е още по-якото нещо, което мога да правите днеска. Айде!